Така. Рони? Кажи здрасти на Пачи. Кажи здрасти на Пачи. Ще му кажеш ли здрасти? Да. Да те видя. Ай, ти тичкай. Тичкай да те види Пачи колко си прекрасен. Да, разхождай се. Давай. Седни долу сега. Седни долу. Рони, седни долу. Седни, мишле. Седни на мама, момчето, бебе. Седни на мама, момчето, бебе. Седни на мама. Да гледай го. Мамо, защо ляга с тебе? Какво викаш? Какво вика с тебе? Ей, хубавец. Така. И да снимаме. Ох. С камерата. Навън. После да ви кажа някой нещо. Цък. Сигурно вече имаме бълхи. Хубавец.